Разкажете ни за папагали. Моля? За папагалите да ни разкажете. Този е синожал, този е бял. Много са хубави. На каква възраст са? Този е около 6 годинки, този е 4. Тук излюпени или с нос? Не мога да ви кажа класифицирана информация. Ясно, ясно. Вие, т.е. каква ви връзката с папагали? Чисто професионално. Може да се представите, исках да кажа. Да, аз съм Александър и работя с тях. Смисъл, не съм дресьор, не съм и собственост. Общ работа. Ясно. Каква им е любимата марка храна? Вереселя лага. Тя си е професионален клас. Нямат забележки към нея. Да бе, не са се оплакали. След това ще говорящи ги. Колко думи знаят? Този е около 0, а този е около 5. 5 думи. Не ги учим да говоря. А защо? Научават се и да ругаят. От хората. Благодаря ви.